издателството цели изграждането на публични скулптури, които да бъдат разположени в централните градски части. Тя е важно напомняне за ценностите на разбирателство и единство в съвременното ни общество. Проектът, който имам честа да представя днес, е плод на вдъхновение и дълбока вяра в устойчивостта и силата на изкуството. Състои се от серия екстериорни скулптурни композиции, извадени от масивен камък. Тези композиции са проектирани не само за да красят, но и за да останат във времето, като непреходен знак за единството и сътрудничество.